Поздрав специално за Неделчо от Земница, за Неделчо за рожденика, 43 години навършва, да е жив и здрав. Още 100 му пожелавам, Мурат и Демир. Дай Боже още 100 и ние да сме гостите Боже. Много специален поздрав пристига специално. Неговия син от Мурат и Демир, специално за Неделчо, Мурат и Демир му пожелават винаги да е с усмивка, здраве, късмет и много сили за направят. И много любов с мама, дълги години да сте заедно и дълги години да сте покрай нас. Не бой се, баща ми, баща ми до тебе. Не си оставям бащата, не си го давам, не си го оставям. Баща 2 метра, много луд баща имам и си го обичам, Мурат, много го обичам. Ти си ма 2 метра, много добър, ама и много циганин. Човека с респект, човека с култура и възпитание. Баща ми ще се завърне, ще се завърне при нас. А сега разбирам колко е трудно без баща ми. Сега разбирам и повече няма да допусна да се караме или баща ми да се мрази, защото като бащата истински приятел няма. Не може друг така да го боли, като баща ти за теб. Един сън го боли 1000 пъти. Не го забравяй и неприятелите. Не могат приятелите да бъдат като баща, защото Ибрам, само баща ти няма да ти удари ножа в гърба.